Кучетата имат уникален отпечатък на носа, подобно на човешките отпечатъци. Кучетата могат да усещат емоциите на хората чрез аромати и израженията на лицето. Някои породи кучета могат да помнят аромати за дълго време, благодарение на изключителното си обоняние. Породите кучета могат да разпознават от 100 до 200 думи, включително имена и команди. Кучетата могат да чуват звуци извън човешкия слухов обхват. Първоначално кучетата са били диви животни, произхождащи от вълци, опитомени преди около 40 000 години. Кучетата сънуват и преминават през етапи на дълбок сън, подобно на хората. Някои породи кучета не използват често обонянието си, като шицу, в сравнение с други породи като басетхаунд. Кучетата могат да проявяват детински поведение до 3-4 годишна възраст, като игра и страх от непознати. Все още се изследва дали кучетата не разпознават своето отражение в огледалото. Ако този клип ти харесва, харесай и сподели.